Почваме. Здравейте, след това почваме от начало. Моля, са ми отни Дискорда, брат. Сега да те мютвам ли тебе? Дискорда? Направо го пусни в лайв в TikTok, брат, например. Не, всъщност Том Кан иска да се чува, брат. Не го мятве, от мен. Мен не ме интересува. Не, аз ще лафя война, брат. Брат, то Няма няма проблеми. значение. Брат, мен никой не се говори. Той ще го пусне на инглиш, обаче не мога да говорим на какъв си език искаме. Да. Ние не сме инглиш. Сега се брат, няма да мют. Сигурен ли си? Бе, мют. Искаш ли или не искаш? Рай, който си. Тогава то. Тръгвам с топчик сега. Цялата игра от началото. Просто ще скипвам всичко. Рави се се, брат. Оф! Дяди скип. Да, скип. Сега влизаме вътре. Она. Дай ми клик. Гледай го как ми чакали там. Да играем много весело. Влиза къщи да ми. Просто направи. Едно. Две. Паднах. Не. Пак паднах. Пакет. Остань. Hello guys. Hello. Фортнайтера на България. Мате. Ладно. Преобърнах се. Дойде и спрем. Лошия влезна казахте и ще стъпим. Атеш! Аз знам. Аз не мога да се кача 5 години. Аз си стял. Бега. Аз съм на млада. Влезай си в къщата, така. Момче. Good boy. Ама стига пада, бе! Фак. Той тук ли е бил, бе? The family. Вътре вкъща и ме видя през прозореца. Ти работи. Кой ли ти? Кой ме хвана? По-добре да ме хване, иначе постоянно падам. Айде да не падам. Вчера се качваме в едно такси, брат. И лошия вика... Какво? Да, ти играя си. Лошия вика, свършихте ли да с това и ние викаме да.
И след има няма 2 минути вика, ебете ли ги малките? Бях по-кинал, брат, да гледам напред, да се правя, че не съм го чул. Лошия 3 пъти ще да бусне. Това бъгна кутията! Кутията бъгна! А кой му лая кучето, бе, брат? Моите. Аз даже не го чувам. И аз не го чух до сега. Как не го чувате? Че той не чува за пъти го чувам. Аз защото искам да го открадна. О, 4 минути ни каше. Бе, ще идвате ли днес? Това знам. Бе, М? ще идвате ли днес? Какво? Ще идвате ли днеска? Не. То? Какво ще правим? Не се си, ще такова ти. На кой ще правим? Ще си вземе. С кой? Чапа толкова на баба Ванга да мязам. Който може, брат. Как му засвечи? Ние сървъра пускаме ще е вечерта, тъй че ти пак ще мога да играеш, ако дойдеш. Може ли сега да го пускаш? Добре, бе, то хоста е пуснат. Аз ще ти дам ти да го пуснеш. Нали? О! Не мерси. Хоста е пуснат. Сървъра не е пуснат, не ми се занимава. Много работа. Това не е атерно, брат. Се занимавам до вечера. В смисъл, те сега след малко, ама докато вкарам плагини скрипто е в CS. Това лошия иска скинове. Кой не иска скинове да въпроса? Буквално момчиле каже му. Но аз не искам, защото те занимавам. Иначе искам, ама е занимавам. Няма, ще се занимавам. Сега мъртв. Като гледам, никой не се е засилил да играе Майнкрафт или CS. Как ще се бръсна те, бе, брат? Кой то цигана? Ой. Тък му ще дойдеш да празнуваш 14 с тортичките. Кой ще кажеш? Само да спъма на главата. Що не? Съм се обрат тортичка.
Няма, виж сега, ще дойдеш за нас, в смисъл ще дойдеш за тортичките, обаче ще излезем с нас. Какво ще кажеш? Той дори не ме слуша. За мен ли викате нещо? Чух торт. Не. За момчу. Да, аз съм с тортичка. Бях локиннат сега в ос. Колко на фос. Викам, може да дойдеш при нас да таковаш, да празнуваш 14 с тортичките Нека хелнах. Ама да и излезеш. да излезнеш с нас. Да. Кой ще празнувам? Ще вземе една торта и ще духне. Ти няма да духаш тортичките, ще ти духнат, ама как ти е. Окей. Окей, над. Гърми ми ментала, брат, сега ставам. Колко брат няма да въбият, обещавам. Бе. Ало, Ало, какво правите, бе? снимам Hello Neighbor. Аз повикам сервера, сте го отворили, брат. Не, блъскаме чеки. Сървъра ще се занимавам до вечера да го пусна, защото ме мърди се. И пак да има много хора, викаш. Не ми за хората, аз на двама човека ще го пусна, ама не ми за. Ага. Ако Абе, беше рендър кататерност да дистанция, цъкна, Рендър дистанция, доколко мога да го качим, бе? никой ден не съм гледал. Това не е атерност. Тук се кодира. Давай, давай. Знам. Трябва да видя Да, какво. след малко идвам. Добре. Ти се върху покрива. Рихто им, рихто и... Пак! Край бубът. Пак е лакинал. Ах, Now he's gonna move like right along to McGregor. That's so like, you know. Good to see you, dear. Looks great. What do you say? I haven't gotten around to getting a straight answer to that one in 4 months. Your clearance, you know already. Да. I'm exec of Ecomcon, Jake. Гласна. Ecomcon? Yeah. Like why? Don't blame me for your orders. I mean, Брат, сега като гледам на всичките филмираните ноута в Инстаграм, майната ти Свети Валентин, обичам те, на здраве, твой и някакви е такива песни. Факт. Не успя да ме хванеш, педера. Така ти влезнахме, дето ще те чомбим. Сега ще те чомбим. Сега пак ли ще ми кажеш, че не си чуеш кучето, брат? Сега го чух, иначе сега го чух. Карай го в стаята, по нея да слушай като хората. Чакай, локин на бре, брат, стой. чакай, мокни, не. Байкаш. Нищо, брат, дай. Побърках се малко и... Кажа. Викам, карай го в стаята, по нея го чуваме като хората, като е. Не е важно, брат. Може да ни джойнеш лока. Глей сега, ти си на плюс, ти ако дойдеш при нас, ти има къде да спиш. Аз няма къде да спя при вас. Не, има всъщност. Къщата в гледка, ама от центъра до гледка... Си ловнем едно такси. Аз дори не знам адреса къде е. Умрелия хаос.
Yes, what is it? And my name is Elson. Дали да пусна сега някакъв лайф? На какво ви става на всичките, бе, брат? Точно ли е? Играм не с всичките инфлуенсъри. Пускат на момчета им. Трябват ми фоловари. Да срещам всяко Фолоу за фолоу, брат, фолоу за фолоу. Кой каза, че аз ще ги фолна? Как бе, ще правиш лайфове и долу ще пишеш лайф за последователи. Голям кур джойна. Ще ти изям путката. Хвърли розичка. Последвайте го. Yes, бе! Average лайфове в TikTok в момента. Мерси за последователя. Тидинг, тидинг, тидинг. Ще ти изям путката ни фолна. Бичове, последвайте го. Цъкайте по екраните, цъкайте. Ръкавица, ръкавица. Шапка е Galaxy. Юниверс. Не, те на Юниверс вече. На Юниверс припадат. Да, бе. На Юниверс припадат. Толкова Брат, много водите. лайфове гледат, че знае, че има Юниверс. Лудите за... Юниверс е най-стария гифт, дете най-много точки. Лудите, брат, за 400 точки си мажат главата с яйца, отгоре брашно и олио, брат, си правят баница на главата. За Юниверс сигурно ще изкачат през тераста, брат, не че нещо. Юниверс какво? Чакай, трябва да видя някакъв лайф. Университет, брат! Да бе, знам бе, искам да го видя само. Колко струва? Бая 1000 точки. Galaxy 1000, Най-долу, майка, да. Скроване най-надолу. Пише... Сега ще ти кажа точно. Юниверс. Има Интерстелър. Не, той е една голяма планета. Не виждам. Следващия и аз го изгубя. Его бе, TikTok Universe 45 000. 45 000? Аз ти казвам, за 400 точки си правят баница на главата. Колко струва това? Това е много. 100 евро са ти 6300 точки. Ако ги вземеш от 700 евро за VPN, това нещо, май. ако ги вземеш от VPN, може да ги изкараш и за 500. Евро на беги. Чакайте по екраните, тапвайте. Как 700 евро, бе? 40 и колко хиляди беше? 45 000. За 600 или 500 е 35 000 коина. Ако... Делям 9... Не знам математиката е. Не от... Най-добрите. Чакай, че и на мен нещо не ми се получи. 67... Къде? Не знам, брат. Би го майх. Това бе пари. Сигурно ще си направят, да я знам, цяла баничарница на главата. Така си го представям, момче, брат, след време в TikTok. Цъкайте по екраните, цъкайте. Режеш ли косата на 2 Юниверса? Режеш си патката на 5. Че откачените, бе. Върнах се. Добре, бе, ако ти умре TikTok акаунта и спрат да ти гифтят, какво, брат? Ти еш реал лайф да просиш. Между другото, ти в TikTok отключваш скилс да просиш, брат. Смисъл, ти ако излезеш навънка си най-добрия кошар. Всички бе. Всичките номера. Да, най-много пари ще вадиш като кошар, брат. Кат ми мин. Не го знам кой е това, ама да. Абе, не помниш в градината имаше едно циганче там. Да. От Чуково, дето. Да.
И той отваря лайвове, брат. Ето, аз ти казвам и след време ще е най-добрият просек на улицата. Да, бе. Ела, Бадайчо, като спря да прави лайфове, си продаде колата лоша. В смисъл, не е спирал, да, ама вече никой не му гифтва. И си продаде колата, защото няма пари. Обаче да хване работа? Не. Кой е това работа? Акси отново. Макси генг. Так. Виж го, бе, брат, първото нещо де че прави. Макси генг. А, тюш. Перми мен това е на мене вече. Заеби. Легато. Я изяш цигарата, брат. Не, бе, не дей. Идиота. А ти... Макси, знаеш ли, че момче става ютубър? Според мен е по-удачно да говорим за Кадир, брат. Не, ама не го Кадир. Те Кадир и момче са един долу дренки. Симпли Кадир. Да, иначе, момче понега се кръсти Симпли, момче. Симпли. Симпли ми не е Симпли работа. тим, брат, симпли тим. Това е много скучно. Ко направиха, бе? Атеш. Мазна. Атеш. Мазна. Има атеш. Ти мазна, бе. Къвте ти от кой тим си? Който просто се радва. Той е локи на лосо, брат, чакай му. Не играл. Кой тим си? Аз съм за Team 6. Бе, заеби има и по-зле. Виж го, бе, брат. И сега нещо какво ми вика? Викаше там 6-7 нещо викаш. Кой? Лица и аз гледах да не се спя там. Да иска кажа 6-7. 6-7. Ти представяш си се почне да се размахва ръцете пред полицая. Те ще му направят тест за наркотици вече. Я знаеха, бе. Нищо не ти направиха. Абе, М? не бе на Макси говоря. А. Току-що не ти направиха. Защото си признах, че съм такова. Ако ми направят нещо, какво ще стане, бе? Ти добре ти се, бе. Целият те ще покажем с това, бе. Ко цялата Менделеева таблица в теб. Абе. Сигурно, бе. Най-добрият по химия му викали. Абе. Отвътре му идва химия. Много. Ама не такива H2O, H2O. Друга Не, такива. не. Ти направо вече си next level, брат. Ти бъркаш наркотиците, ти не ги учиш. H2O. Не. Това ми беше плана, бе, ама нещо се проваля. Ти ще става. Аз съм генс. Брат. Това лудя много ма кефи как левка без нищо да кажа, брат. Той няма какво. Просто решава да се тръгне. Атеш, Мазна и левка.
Така е. Сърцето му няма по-друго. Нарков кръг. Пак е няма. Пак е няма, бре. Дуру, дуру. Само аз чух как му звънат телефон. Викай Самет. Видяй, опа. Кай са ме там. Брат, ще го и викам, ко? Викай Самет, брат. Рам-пам-пам-пам. Аз не мога да разбера от нашите, що винаги като влезне Макси, едно път все едно ще ги изяде. Някой има ли обяснение? Да. Да, верно, Макси не си не изяде. Нищо, брат, той кифтето ще ни спаси. Нали бе? Знай, пак е локи на мен. Сега ще кажа, братко, Не още. как са слушалките, ама чу. Не още. Не, още. И бати дрифтера, мен. Пак. Кажи сега, готово. Готов от мене, аз мене тебе. Добре. Ако Макси ни изядете, ще ни спасиш. Да ми заде. Нас, тебе едва ли ще Ама, изяде. за. Не знам, брат. В смисъл, говорихме, нали, защото явно нищо не си чул, че като джойне Макси и всичките деца от нас ще млъкват. Все едно ще ги изяде. И Момчул каза, ами ако наистина Макси не изяде, какво правим? Шанс, не знам. Мали да ни спасиш? Той не знае къде се намира и какво ще ми направи. Ще ни изяде. Ще ни помисли за нарко, брат. Кадер ми лайкна новото това, как трябва да го чувствам. Видях, че лайкнал много добре. Това е... О, падна в телефона. Доста гейско бих казал аз, Кадер да ми лайкна новото. Who is this nigga? Nigga. Опа, ти записваш. Няма нищо. Sorry. Как трябва. Ще го качваш кубата ли? Да, бе. Как ти се казва канала? Той ми е линкнат към Discord. Като станеш феймъс да можеш да ми плащаш. Влякам го този вътрък, бах ти скучната игра, брат. Витамини и минерали в гъза ти се събрали. Сакати играят Rocket League, това е яко символ. Кой джойна?
Макси, ти ли си пага, човек? А, не, брат му на Макси е това, Майката е на микрофона, дай ба. Follow my friend Minera. Сега ти играят в Rocket League. Сега си играят Rocket League, плеба. И бакграунда е на люпа. Много. Yes, please give me all the notifications. Minera. Тук само ще полстваме гейминг. Ще просто не гейминг. Според мен лошия трябва да не платите първи долари. Какво стана сега? Виж го как се прави, че няма чу. Трябва да ни платиш! Защо? Защото като станеш известен, ние ще сме ти първите сабскрайбъри, брат. Мисъл, аз не виждам начин ти да не станеш известен. Не го виждам. Да стига толкова хело. Как няма да го